Здравейте, днес ще си говорим, в това видео конкретно ще си говорим за трите нива на болка. Като това е до някъде свързано и с предишното видео, в което си говорихме за емоциите на покупка, нали, които мотивират решение. Като в този модел всъщност упростяваме света и емоциите на хората срещу нас на две такива. Болка или дискомфорт и удоволствие. Като каква е разликата и приликата? Първо, каква е приликата с предишното видео за 7-те емоции? Приликата е, че да, използвам и в процеса по идентифициране и анализиране на нуждите, като ние там целим да разберем кои са болките и съответно как да ги използваме след това, когато представяме нашето решение и представяме защо сме по-добри и подходящи за дадената ситуация. Съответно, има две прости емоции, болка, дискомфорт и удоволствие, като много често някои неща за болката, когато продаваме, ние целим да адресираме болки, защото те обикновено са най-силният мотиватор. Болката в настоящия момент е най-силният мотиватор, който може да накара потенциален клиент да вземе решение. Болката в бъдещето също може да бъде силен мотиватор, но разликата е, че тя е отложена във времето, има по-малка сила спрямо това каква е болката в настоящето. И всъщност за простота тук този модел наричаме страх. Т.е. страх от бъдещо събитие, което ще е свързано с дадена болка. Съответно, удоволствието е по-слаб мотиватор спрямо болката и много често ние не го използваме като подход, за да продаваме. В този модел говоря специално за болка удоволствие и трите нива на болка. И другото нещо е, че удоволствие в бъдещето може да е много силен мотиватор също, но ако дадена компания, с която в момента говорим, има вече предишен опит с нас. Тоест, ако те не ни познават, е трудно да продаваме удоволствие в бъдеще, тъй като те нямат на какво да стъпят.